А сега следва изпълнение на Дневния център за стари хора, град Благоевград. Искам да поднеса най-сърдечни поздрави на господин Антов от нашето туристическо дружество Айгиди и от пчеларско сдружение Акация Благоевград. До година да има по-големо, нали така, берекет, към целите да ги обичате и да ги уважавате. Благодарим за големата организация. Заповядайте. Айде, върхоми.